Тук пише, нощните пеперуди нямат стомах. Не едат. Нямат стомах. Те не едат. Колибрито е единствената птица, която може да лети назад. Назад. А, на заден план. Лети назад. Колибрата. Те хем са на... е такива. Но маленькото това е такова. Смаличко, жутичко. С чорчица. Зайците и папагалите могат да виждат зад гърба си, без да извръщат глава. Зайка и папагала. Очите им се въртят. Те крокодилите ги въртят. Да, да, виждат навсякъде. Страх лози пази. Кълвачът може да кълве със скорост 20 удара в секунда. 20 пъти в секунда. 20 удара в секунда. Да. Прави. Как прави? Та и пядащето е много. Как прави? Те не ми са вероятно 20. Езикът на хамалеона е два пъти по-дълъг от тялото му. Ма тя и жабата как се изстрела? И жабата и тя се изстрела езика и фаща на всеко дун. Да. Жабата също изстрела езика си. Сега, като види тук е един не комар, ами някой скакалец, от тука като кажа жлюп и го лови е там. А не, ще го гледа. Слонът може да събере в хобота си до 10 литра вода. Златната рибка помни 3 секунди. Помни 3 секунди. Не дей искай 3 обещания, защото ще ги забрави. Жизненият цикъл на водното конче е само 24 часа. Толко се живее. Излиза от... пашкула, развива се морското конче. Става нещо. Става конче и след това умира. Опложа се и умира извън. И то става едно такова едно. Ето, морските. А морските.